Първата руса, много са друса. Втората черна, уж ми е верно. От третата бягам, тя пък ме гони. Четвъртата има големи балкони. Петата слаба, на всичките дава. Шестата пълна, много горава. Седмата бедна, но с хубаво дупи. Осмата лар, шоколад ще ми купи. Искам да съженя, коя да си взема. Анна Мария, Лена Магдалена, Габи Габриела, Симона или Женя. Полудях по всички вас. Не, моля ви, мадам, мене много ма е срам. Сумакерас, идвайте с мен, няма проблем. Всички са с мен, оставам ерген. Идвайте с мен, всички са с мен, няма проблем, оставам ерген.